Здравейте, моля ви, моля ви, моля ви, много ви моля, когато продавате недвижим имот или познавате някой, който продава недвижим имот, когато дойде брокер, подчертавам брокер, и ви каже определена цена за недвижимия имот, че той може да се реализира на тази цена, или че има някой, който ще го купи на тази цена, или че това бил пазара в района и така нататък. Моля ви, моля ви, да изисквате в детайли, точно как този брокер разбра, че вашият имот струва тези пари. В детайли, като казвам в детайли, това означава какво има в момента на пазара, което се продава, какво има в момента на пазара, което не се продава, т.е. седи там от много отдавна и никой не го е докосвал и е хванал пайжина. Какво е било на пазара последните 3 месеца, което се е продало? Каква е разликата между вашият имот и имотите, които също се продават на пазара? Моля ви да не приемате цена, в която брокерът не е аргументирал детайлно своето предложение за цена. Защо се включвам и защо съм толкова емоционален? За пореден път, сега просто влизам в офис и за пореден път с колега разговарям за случай, в който брокер ценообразува имот и дава оценка 80 000 евро над пазарната стойност. Разбирате ли го това? 80 000 евро над пазарната стойност, което за съжаление означава, че той публично застрелва собственика от упор точно в десетката и същевременно му изкопава гроба с някаква лопата, която е с 20 см сап. Публично. Защо означава това? Какво означава това нещо? Че в момента, в който той му ценообразува имота 80 000 евро над пазара, всички други имоти в района ще се продадат и неговият имот, който е ценообразован 80 000 евро над пазара, ще бъде за пример на всички купувачи и на всички продавачи как не трябва да се ценообразува имот, и затова всички купувачи ще го сочат с пръст, ще казват: а, ти лут ли си, и ще купят другите имоти в пазара. И така собственика, докато си мисли: ей, този хубав брокер как ми предложи тези хубавите пари, всички купувачи на пазара са реализирали добри сделки с имотите на пазара, които са ценообразувани качествено, и този имот хваща пайжина и собственика, не дай си Боже да му трябват спешно и бързо парите за неотложни нужди, приключва курса. Game over. Така че молбата ми е, споделете това видео, за да достигне до максимално много хора, които ще излизат на пазара и ще използват брокер. И номер две, моля ви, винаги искайте детайлен аргумент на брокера си, защо точно такава цена ви предложи.